Здравейте, потребители на Xbox 7, аз съм Прори, деца ще правят да своите такъв ресурс пак и течен пак на Minecraft. И така, нека да започваме. Скоро аз съм стигал в Faithful Evo 39. Пак Evo. Да започваме. Аз съм на Windows 8, не знам дали много ще разберете, но аз все пак ще ви покажа едно. Така, пишете по принцип, ако сте на Windows XP, трябва да в Start Menu да имате едно изпълнение и в него пишете процент, процент. Въпреки че не зацъкате го и готово. Това е сега апдата. В Romania директно вкарва. Ето. .Minecraft. Ако сте на 1.6.2 ресурс пак, ако сте на 1.5.2 или по-ниска версия, ще си имате тия шапа. Аз съм ресурс пакове и сега, ето, ще се сложа мола. Ето го. Трябва сме в това. Обаче ако не може да намерите, че имам това нещо, сега ще пък какво да направя. Чакайте само да вземе Minecraft. Това се избера скина. Аз съм доста скинчета. Любима ми е Зима. Плей. Това ще взелят ми скрипчета, това са основно заради Плей, не заради що се свали на ресурс пак и сега. Че сега ще премести микрофона. Така. Ето сега. Option и Resource Packs. Ето така, сега съм на Redcraft, нали? И ето го фейтфуламе. Ако не намерите тази папка, апдата цъкате Open Resource Pack Folder и се отваря автоматично папката. Ето я. Тази, която аз така. И ето го texture пака Faithful 32 пак. Ето го. И така, слагаме си го и сега ще видите как се вижда. Ето тук моята кандидатура за EvilCraft. Както я знаете, изчакайте мъчко само и така. Чакайте мъчко да са генерирани. И ето това за лекия лак, сега ще ми лага малко. Тук са генерирани. И ето така изглежда общо казвам. То така са подобрени графиките, нали, на Faithful. Също съм направил малко подобрения по тази къща. Тук съм направил планински път, но не съм го подържал, защото малко трудничко. И цялото съм го обърдил и вече тук имам кон. Също и фермата ми стана доста по-голяма. Ето тук съм разширил, там са две вратички, да мога да се минавам. Тук мога да гледат всякакви неща. Така вече съм също съм 25 лева. Тук вече намерих вече намерих много неща. Чая да проверя съм колко ще съм много да направя. Тъй. Така е това. Нали, естествено, ако искате да стелите няколко texture пака, аз съм доста texture пакове, но използвам само Redcraft, защото Redcraft ми е любим. Така. Ако искате да си стелите, чайте сега. Ако искате да си теглите някакви по-яки texture пакове, не знам, просто пишете Minecraft 1.6.2 Resource Packs и ще ви изгледат няколко вебсайта. Това е с Redcraft да виждате, нали? Ето, вече гледа по-различно, броните гледа по-различно. Нямам, също аз имам миза чест, че аз пак мизата на обикновената. Сега ще покажа как се вижда с нея. Сега ще му лагне. Чайте мъничко. Мизата и Джон Смит са едни от най-хубавите texture пакове, нали? За сега още са най-хубавите. Ето така се вижда. Кой се вижда съвсем реалистично. Чайте час на игране. В настройки игра. На фар. Супер. Вижте водата колко е яка. Мен много ме кефи. Най-много водата ме кефи, нали? Кокошките и овцете изгледат много хубаво.
Аз тук само се обръсна някакво все. Ето всичко се са обръснати. Ето както е бронята, меча ми. Меча много ме кеф, много ме кеф меча. И камъните. И така. Общо казваме това от мен в бокс YouTube. Аз ще кача този клип в YouTube, все пак да се знаете, нали? Благодаря и това беше от мен. Довиждане.